вицепремиери, уважаеми представители на местната власт, уважаеми министри, заместник-министри, представители на бизнеса, дами и господа! Като заместник-министър на икономиката на Република България, за мен е изключителна чест и удоволствие да съм днес тук на този двустранен форум. Мисля, че с присъствието на толкова високо ниво на представители на институциите от двете страни категорично засвидетелстваме ангажираността за задълбочаване на икономическите връзки, но практическите резултати ще постигнете вие, представителите на бизнеса. В този смисъл вие имате нелеката задача, но от друга страна много добра основа за надграждане. За период от 10 години износът на България за Република Македония е нараснал близо 2 пъти, над 2 пъти, вече надхвърля 400 милиона евро. Общият ни стокообмен расте с подобни темпове и достига 723 милиона евро. Радвам се, че можем да отчетем още един благоприятен факт. Устойчиво растат българските инвестиции в Република Македония. Те са съсредоточени в сектори като банковата и застрахователната дейност, металургия, хранително-вкусова промишленост, геоложки проучвания, информационни технологии и телекомуникации, сектора на услугите и много други. Вече споменах за добрите данни за българския износ. Ние като държава искаме да насърчаваме и да помагаме все повече български компании да стъпят на македонския пазар, да бъдат познати и търсени. Затова и днес официално откриваме служба по търговско-икономически въпроси, която ще бъде на разположение както на българските компании, които искат да стартират нови проекти на македонския пазар, така и на македонския бизнес, който има интерес към България. Надявам се, че това ще бъде още един важен инструмент за насърчаване на икономическите ни връзки. За да уважа труда на екипа ми, които са подготвили няколко слайда за икономическите показатели на България, бих искал съвсем накратко да ви запозная с няколко цифри и тенденции. Целта не е да изтъквам нашите постижения, а по-скоро да сверим позициите си и да намерим най-добрите сфери на взаимодействие. България спечели наистина много от членството си в Европейския съюз. Според данните, с които разполагаме, за последните 10 години чуждестранните инвестиции в България надхвърлят 29 милиарда евро. Страната ни предлага благоприятна среда за привличане на инвестиции и развитие на бизнес, макроикономическа и финансова стабилност, стратегическо географско положение, най-ниските данъчни ставки, най-ниските оперативни разходи в Европейския съюз, както и продължаващо подобряване на административната среда. За македонските компании, които гледат към България, бих искал да кажа, че сред критериите за сертифициране на чуждестранни инвестиции и ползване на редица насърчителни мерки, които България предлага, едни от най-важните критерии са заетостта, създаването на работни места, икономическата дейност, сектори набелязани от държавата като високотехнологични се ползват с предимство, имат доста по-ниски финансови изисквания. Локацията, разбира се, тъй като искаме да балансираме икономическото развитие на страната, много повече възможности за социални придобивки имат в локации с висока безработица. В допълнение инвеститорите могат да се възползват и от 0% корпоративен данък. Мисля обаче, че привличането на инвестиции е процес, в който не трябва да се възприемаме като конкуренти, а по-скоро като партньори. В този смисъл мисля, че е много добър знак, че имаме подписан вече договор между агенциите за инвестиции на двете страни и се надявам да задълбочим партньорството и в тази сфера. Съвсем накратко ще ви запозная с секторите, които се движат с добри темпове в нашата икономика. Секторът на информационните и телекомуникационни технологии е сред най-бързо развиващия се в България, с много добре подготвени кадри, високо квалифицирана работна сила. Сектора предлага и едни от най-високите възнаграждения. Средната заплата там е 1350 евро, което е далеч над средните нива за страната ни. Редица от глобалните лидери са вече в България.
като един от най-големите сектори в страната ни, машиностроенето, предлага голямо разнообразие от различни подсектори, като конструиране, роботизиране. Този сектор създава работа за над 600 хиляди души, също предлагайки добри възнаграждения над средните за страната ни, като те достигат до 10 000 евро на година. Сектор електроника е един от най-традиционните за България. Повече от 45 хиляди души работят в този сектор, а 75% от стоките, произведени в него, се изнасят. Сектор храни и земеделие е друг традиционен сектор за България. Важно е също така наличието на редица публични и частни изследователски и аналитични центрове в промишлеността. Повече от 10 000 изследователи има в България, така отчита статистиката. Позволих си съвсем накратко да се спра на няколко сектора, защото надявам се тази информация да помогне на македонските компании да се ориентират за някои от силните ни отрасли и да им бъде полезно при намирането на своите бъдещи партньори. Започнах с важността за добрите връзки между бизнеса. Нещо повече, ако сме откровенни, трябва да признаем, че има случаи, в които работата на институциите, ако не да помага, е поне да не пречи на бизнеса, но за щастие днес в Република Македония случаят изобщо не е такъв. Нашите две правителства направиха наистина много за задълбочаване на връзките на всякакво ниво и аз очаквам, че това ще се отрази осезаемо в икономическата област. Виждаме, че без да делим историята на преди и след подписване на договора за добросъседство, но цифрите ясно показват колко силен импулс на икономическите ни връзки дадоха всички тези действия, предприети от двете страни. Затова искам да благодаря и на двамата вице-премиери за това, че бяха моторите да се случи този бизнес форум, защото той се провежда в най-подходящото време и аз съм сигурен, че той ще бележи един повратен момент в икономическите ни отношения. Благодаря ви за вниманието. Моля да ме извините, ако съм бил прекалено дълъг и позволете ми да пожелая на бизнеса от двете страни установяването на успешни контакти и надявам се да бъдат подписани много договори през тези дни. Благодаря ви, на добър час.